Поздрава те от Митка, независимата, за нейната прекрасна внучка. Ани, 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 по случай нейния рожден ден. Баба ти пожелава красиво и безгрижно детство. Ани, принцесата на баба. Баба Митка, независимата, ти пожелава много щастие, късмет и все така да ни радваш, слънчице. Баба много те обича и за твоя рожден ден ти пожелава най-красивото и прекрасно щастие. Бъди все така весела, усмихната и умна, на баба Митка, принцесата Ани, Ани Сула. Сум баба те обича, Ани ти си ми, всичко ти си. На баба живота, баба Митка за теб, Ания живота си дава. Баба те обича много. Честит рожден ден на малката Ани.